гражданската отговорност за шофьорите може да поскъпне с до 30%, прогнозират застрахователи. Причина за това е 10-кратното вдигане на лимита на отговорност при происшествия. Това предвиждат промените в кодекса за застраховане, приети от кабинета. Очаква се те да бъдат одобрени и от депутатите най-рано през есента и да влязат в сила от началото на следващата година. С промените за страховката гражданска отговорност вече ще съдържа и сертификата зелена карта, необходим за пътувания в страни извън Европейския съюз. До сега той се издаваше допълнително, като при някои застрахователи и се заплащаше. Освен това, задължителната полица ще може да се сключва и за срок от 3 години, а не както до сега най-много за една.